Здравейте в понеделник! Аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. 5 октомври е Международен ден на учителя. Никога няма да забравя нежната, любяща усмивка на моята първа учителка, другарката Ратева. Може би всеки пази един такъв съкровен спомен. Всеки има своя учител. Дали в училище, в живота или духовен учител. Това е личност при всички положения, което ни формира, провокира, създава нас самите като личности. Учителят не е този, който просто преподава учебния материал, а е онзи, който запалва искрата на любов, любознателност, любопитство, страст, жажда за развитие и напредък. Поклон пред този учител с призвание. Дано има повече такива в българското училище. След малко ще ви покажем. Ето какво ще видите в днешното предаване. Каква е тази годишната реколта от тютюн и как се справят хората, за които това е поминък? Започна ремонтът на подлеза във Варна, в който преди десетина дни имаше срутване. Бизнес дама от София стана учител в пловдивския квартал Столипиново. И продължаваме с картата на България, на която вече по традиция изобразяваме точките, до които ще стигнем с нашите репортери и кореспонденти днес. Разбира се, за къде сме без тях. Ето, виждате местата, до които ще отидем, а сега ще видите и кой откъде ще се включи на живо. От Пловдив Митко Димитров, Деси Малинова от село Долно Осеново, Калчо Петков от Русе и Силвия, разбира се, Силвия Русенова от Варна. Здравейте, колеги, здравей, Силвия, благодаря, че ми помаха. Иначе винаги стоите много строги и много стегнати. Шегувам се, аз обичам да се шегувам с тях в този момент. Радвам се все пак наистина да видя лицата ви. Първото ни включване за днес е от магистрала Тракия. Започва дългоочакваният ремонт в участъка с вълните по асфалта. Само който не е минавал оттам, само той не знае какво преживяване е това. Ограничение на скоростта до 90 км в час и постоянно подскачане в продължение на точно 52 км. Пада се между Белозем и Стара Загора. Включваме на живо оттам Митко Димитров. Здравей, Митко! Вълнуваш ли се? Вълнуваш ли се от този момент? Чувстваш ли се като участник в събитие, което ще бележи съдбите ни и някак си ще остане в паметта на идните поколения? Вълнувам се, разбира се, Мариана. Здравейте на всички. Вълнувам се, защото това може би сега ще ми спести доста посещения при заболекар, който непрекъснато да проверява дали пломбите ми не са се разхлабили от вибрациите по това трасе. Разбира се, извън шегата, извън кръга на шегата, трябва да кажем, че това, което започва тук от километър 156 до километър 168, наистина е един от най-важните магистрални ремонти в момента у нас. Движението ще бъде допълнително ограничено, може би ще започне още от сега. Виждате, от 90 км 70 км ограничение до 50 км в час ще преминават колите през този 12 км участък. Неудобството обаче си има своята цена. След този ремонт би трябвало да можем да пътуваме по магистралата с магистрална скорост 120-140 км в час. За да стане това обаче възможно, трябва да бъде подменена не само асфалтовата настилка, а под нея трябва да бъде изградена и специална отводнителна система. Доколкото разбрахме днес от хората от Агенция Пътна инфраструктура, една от възможните причини да се нагъне така асфалта, могат да се окажат високите подпочвени води. Защото тук, наоколо, където и да погледнем, навсякъде са оризища. Ремонта започва ефективно от утре. Кога обаче от Агенция Пътна инфраструктура очаква той да приключи? Чуйте! Силно се надяваме, че до началото на месец ноември ще успеем да се справим с абсолютно всички сложни дейности, които следва да бъдат извършени по отсечката. Ремонта на четирите съоръжения, полагането на новата асфалтова настилка. Тя няма да е просто преасфалтиране, а наистина ще направим конструкцията така, че да е адекватна за много тежкото натоварване, което се появява в участъка.
един изключително любопитен факт. Само за тези 12 км ремонт тук в посока Бургас са предвидени 3600 тона асфалт. Реално цялата 52 км отсечка в източна посока ще бъде ремонтирана с 89 милиона лева. Дано да си струва и тези пари наистина да доведат до един качествено нов път. Поне това няма да остане скрито. Ще си покажи. Както се казва, всички ще разберем. Надявам се съвсем скоро. Благодаря ти, Митко, за това включване. Ремонт и във Варна. На подлеза, в който имаше срутване на част от тавана преди десетина дни. Подлезът на спирка Делфинариум е един от най-натоварените в града. Използва се активно от учениците от математическата гимназия, от училище Захари Стоянов, както и от много жители на квартал Чайка. Силвия Русенова предава сега на живо оттам. Здравей, Силви, за колко време ще бъде готов подлеза? Здравейте, ние се намираме в самия подлез. След малко ще разберем и доколко време трябва да бъде готов. Ето така изглежда в момента подлеза, чийто таван частично се срути преди около две седмици. Беше наистина чистка смет, че няма пострадали. Минути преди инцидента от тук са минавали много ученици. Според експертите, основната причина за срутването на тавана, на част от тавана, е корозия на крепежните елементи. Нещо, което експертите, които периодично правят огледи на подлезите, не са успели да видят, защото няма такава подадена информация в община Варна. Виждате, че в момента тече ремонта. През това време е създадена и организация за преминаване през подлеза. Както казахте, този подлез е наистина много оживен. Той е свръзката между квартал Чайка и Морската градина и се намира под един от най-натоварните булеварди в Варна. Какви ремонтни дейности се правят в момента и какво предстои, това ще ни каже сега Тихомир Тимов, който е от Общинската дирекция, инженерна инфраструктура и благоустройство. Здравейте, кажете ми повече за ремонта тук. Към момента, както виждате, започна ремонта на подлеза. Ще бъде извършен ремонт на тавана на самия подлез. Ще се ремонтират стълбите на подлеза изцяло, тъй като и те не са в добро състояние. Ще бъдат подменени рампите за детски колички. Това е най-общо, което ще се случи на този подлез. И кога трябва да се случи? Кога трябва вече подлезът да е напълно готов? Срока за приключване на ремонтните дейности по всички подлези на територията на община Варна е средата на месец декември. В момента текат ремонти в други подлези, нали така? Да, към момента текат ремонти на подлеза на стадион Варна, подлеза при Младежки дом. Тези дни започва ремонт на подлез и на централния подлез до катедралата. Това са подлези, които експертите са преценили, че трябва да бъдат ремонтирани. Може ли граждани да са подали сигнали, където правите ремонт? Ежемесечно колегите от районните кметства на база на заповед на кмета на община Варна извършват огледи на състоянието на подлезите, след което подават тази информация към община Варна. На база на тези констатации, съответно и на база на подадени сигнали от страна на граждани, се извършват огледи и се предвиждат подлезите за ремонт. И така, само да кажем, че в този подлез последно е правен ремонт през 2015 година. Тогава е бил текущ ремонт. Правени са отново и стъпалата. И както разбрахте, че тези стъпала отново ще бъдат направени, защото виждат, че те са буквално изядени. А до края на годината общо 28 подлеза в града трябва да бъдат ремонтирани. Благодаря ти, Силвия, за това пряко включване. Много удобно така гледам, че седна на стълбите на подлеза, макар че от тук, честно да ти призная, никак не изглежда добре. Нито за сядане, да не говорим за ходене, защото може да се спънеш много лошо по тях. Но нищо ново, така изглеждат десетки подлези и в София, и в много други градове. Сега към района на Свиленград във връзка с реколтата от тютюн. Слаба ще е тя тази година заради сушата. Производителите очакват по около 60-70 кг от декар, което е малко. Това поставя под въпрос не само доходите на хората, които се препитават с това, но и оцеляването на стотици работници от различни части на страната, ангажирани с отглеждането на тютюн. В
Свиленградското село Мострак 250 души се изхранват от отглеждането на тютюн. Пена и Георги са се захванали с земеделие след горбет в Италия. Дадахме сумата пари, разходи, с лихви взимахме пари от назаеми, от банките, а па не знаем какво ще се вземе и как ще се изкупи тютюна. Сметките показват, че не може да се изкара вложеното. Допълнително притеснение за хората създава и слабата реколта. 30 декара тютюн имаме. Какво очаквате да изкарате от него? Не знам дали ще имам 2 тона. Не знам. Нямам нито една ни за килограм. Няма дъждове. Няма дъждове, слава година. И никой не иска да работи без пари. Хората не искат да идват да работят без пари. Всеки се чака надницата да се вземе днеска. Земеделието е единствената причина в района все още да има живот. Не са малко заселилите се в обезлюдяващите села, които са купили къща с надеждата, че ще се занимават с това, което могат. Ради само за една пехана. И те, като няма сега цена, като ни дават на патронче, патронче ще спрат и ни няма да имаме кога да гледаме тютюн. Около 1000 декара са площите с тютюн. Всяка изминала година те намаляват. Причината е все по-трудната реализация на продукцията. Еми цената очаква миналогодишна, но тя така е, като миналогодишната. Тя е миналогодишна, примерно 8,50 до 9 лева са стигна, но имаше хора, които им взеха тютюна на 5 лева, взеха им на 6 лева. Нали, тя не е, аз говоря за средна цена. Тази година вероятно ще бъде последната в земеделието и за семейството на Георги и Пена. Имам 10 години в Гърция, 15 в Италия. И аз съжалявам, че съм се върнал. Изкупната кампания започва след 2-3 месеца. Надеждите на всички са в цените, които ще предложат изкупвачите. От тях зависи и дали до година тютюнът ще бъде отглеждана култура в този регион. Не знае дали сте виждали как изглежда един терен за отглеждане на тютюн и дали имате представа какво е да отглеждаш тютюн. Аз съм виждала само отстрани в районите, където наистина хората се препитават с това и е наистина къртовски труд. Отглеждането и обработката на тези тютюнови листа е много тежка и трудна работа и дълъг процес. За капак пък готовите продукти се изкупуват на ниски цени. Бъхта в цяла година, за нищо съм чула да казват хората. Затова и все повече тютюнопроизводители изоставят нивите си и отиват да работят в чужбина. Деси Малинова в Симитлийското село Долно Осеново, където все още се намират хора, които се занимават с това. Деси, здравей! Виждам те пред низи с тютюн. Да, здравей, Мариана, аз се намирам в един навес, под един навес, където вече са нанизани така наречените низи. В село Долно Осеново ги наричат низи, на различните места се наричат различно. Така изглежда тютюневите листа след тази къртовска работа, за която спомена и ти. Като казваме къртовска работа, този труд започва в края на февруари от едно малко зрънце, за да стигне до този период, който пък ще му отнеме 40 дни. Около 40 дни средно, за да могат да изсъхнат тези низи с тютюневи листа. А как изглежда едно такова зрънце и откъде тръгва всъщност от месец февруари тази къртовска работа, ще ни разкаже сега Елена Бекярова, която го прави всяка година, вече в продължение на 50-60 години. Здравейте, Елена! Здравейте! Кажи ми как изглежда едно семенце, което започвате да съдите още края на февруари? Ето как изглежда едно микроскопично семенце, което засяваме на около 20 до 2-3 март, 20 февруари до 2-3 март, до 8 най-късно лехите. След 15 дена това семенце покълва. И следващата технология каква е? Докато порасне, минават 40 дни. После почваме да го разсаждаме. Един месец садиме. Два месеца го окупаваме първа, втора, на едни пъти трета копане. За да стигнем брането кога? От 15 юни почваме да береме. До към края на септември. До към края на септември. Останали са няколко тютюневи листа. Сега, за да покажем и на зрителите, нашия оператор Методи Стилков ще покаже заедно с нас. Елена, тук започва още по-трудната и трудоемка работа, в която трябва да ги нанизвате. Как става това? Може ли да ми покажеш? Береме и нижиме. Ето така. Аз знам, че тук имате една тънкост, не във всяко село и не във всеки регион. Имате игли, тук сте с двойна игла, да застава по-бързо или защо? Еми, така ни препоръчаха преди време. Коя фирма беше ми? Няма значение. Важното е, че да, със сигурност
това би улеснило работата, но така или иначе, да кажем, този труд, който започва, Мариана, трябва да ти кажа, че аз мислех, че освен, че е толкова трудоемко, хората не се наспиват, започват още в 4-5, нищо подобно. Работният ден започва в 1 през нощта. Така ли е? Да, от 1 през нощта ставаме, до към 2 часа сме на нивата, понеже нивите ни са далече, и до 10 часа берем с прожектори на главата и береме до към 10 часа. Прибирате се в 10 и започвате да ги редите ли? После ги окачваме на сушилната, където съхнат около 40 дена, докато стане готова продукция за балиране. И остава ти малко време, за да се прибереш, да си вземеш душ, да можеш да свършиш домакинска работа. Докато ти нижеш, ние ще поговорим пък с Димитър Сегменов. Защо в селото от 240 жени, това се работи предимно от жени, тази работа се работи предимно от жени, реципрочно и техните семейства, защо от 240 семейства към момента само 70 работят тютюнопроизводство? Еми, преди няколко години имахме долно остане от 240 жени, които се занимаваха само с тютюн. Обаче големото безпаричие, защото тютюн се отглежда много трудно, сам човек не може да работи тютюн, трябва да има няколко души от къща и некъде се заработваше по 3150 лева средно на една кооператорка, жената, която работи тютюна, но като тури уранта, първа, втора, като тури фрезата и на нея остават някъде около 1600-1700 лева. Това да кажем, че 1600 лева, това е за цялата година печалбата, не за месец, за цялата година от целия сезон. За цялата година, за целия сезон и по този начин нито фирмите, нито осигуряват хора, нито им плащат добре и за това се в Долно Осеново имаме 250 семейства, които са извън селото. И те от 240 жени, тук останаха само 70 жени, които са над 55-60 години, защото няма кой да ги приеме на работа и се занимават с това тютюн. И иначе, ако държавата не вземе мерки да се подобрат някакви цени на тютюна, защото тютюн е много ефтин, 7,50, 7,60, 7 лева, с това не може да се гледат семейства. Във вашия регион се изкупувам на цена 7,50 средно. Това ще стане след няколко дни, нали? След 25-ти започва октомври. Това ще стане след 25 ноември, некъде около нова година се изплаща тютюна. Или па може и след нова година го взимат, но това е за цяла година. Значи, с две думи казано, че тютюна се работи без пари. Тоест, много работа, изключително много трудоемко, както разбирате, нерентабилно, но продължават да го вършат тези жени, които така или иначе са тук, останали на село. Както разбрахте, децата им и внуците им, част от внуците им са в чужбина. Елена, колко мислиш, че още години можеш да работиш? Еми, аз съм на 63 години, още 2-3 и се отказвам. Възрастта ме кара да се отказвам, иначе ние си го работим с желание, що се вика. Моите деца много обичах да земята да работам. Слушам те, Мариана, да? Чудя се, дали няма по-доходно препитание за тези хора, защото те наистина дават всичко от себе си. Това е къртовски труд и с печалба от малко над 100 лева на месец. Това наистина е денонощна работа и аз им се чудя как оцеляват изобщо при такова върховно физическо усилие. Даже ме досмеша леко, признавам си, като каза каква е технологията ми. Няма технология, всичко минава през ръцете на тези отрудени хора. Има ли някаква друга всичко, култура? Да, която... всичко на ръка и трябва да ти кажа, няма как да усетите аромата. Има един... Не, няма друга култура. Само тази култура, която е с изключително силен аромат заради катрана и заради летливите вещества, което ти се лепи и в момента буквално го усещам на гърлото. А що се отнася до поминъка, с който се издържат те, това е от техните роднини, дъщери, снахи, зетюве, които са, за съжаление, в чужбина и им помагат. Да, финансово. Това е и препитание, кое това се предава. Е от... Тя самата Елена ще ни каже сега. От тютюна не ви стига. Самите деца ти пращат пари всеки месец, така ли? Аз гледам внучетата и пращат и за внучетата и покрай внучетата и ни оцеляваме. Самите деца, твои снахи, дъщери, биха ли се върнали, биха ли се занимавали с тютюн? Вече не. Отказват се категорично. Картофи защо не гледат? Не, че съм специалистка, но картофи защо не гледат в този район?
Картофи защо не гледате, пита Мариана от студиото. Картофи не гледаме, понеже района не ни позволява. Да ни виждате, вода няма. Ако няма, ако няма дъжд, няма нищо. Не само... Това е културата. И тютюн нема, не се ражда. Да. Терен е изключително сложен, каменист, хълмист, така че единствено само тютюн е културата. Стръмни, няма да забравя наистина преди години в Смолянско беше обаче. Стръмните терени, по които работят жени на тютюна, наистина гледка, което е незабравима и се чувства много на тези хора за това, че дават всичко и последните си сили. И накрая прекупвачите им предлагат ниски цени, които пък такива са законите на пазара, че те пък печелят от разликата при изкупуването и препродаването на тютюна. До края на предаването ще ви разкажем за мисията на един баща да учи на плуване деца с различни двигателни увреждания. И още. Стара топола се превърна в скулптура в двора на Видинско училище. Започна есенното почистване на шахти и канали в Благоевград. Чистят и в Русе. Да влезем сега и във Фейсбук. Там сме под името България в 60 минути, разбира се. И чакаме и вас с снимки, коментари и идеи за репортажи. Надявам се, виждате Фейсбук страницата някъде около мен или директно върху мен. Ще покажете ли Фейсбук страницата, защото там има едно специално пожелание и поздрав от мен за весела златоустова. Ето с тези чудни есенни октоврийски хризантеми или димитровчета, както се наричат по-народно му и които растат по това време във всеки български двор. И някъде до декември, даже докато падне снега, цъфтят. Пожелавам аз и от името на моите колеги да е все така прекрасна тази дама, весела златоустова, родена днес. Тя е дамата, която се грижи за нашия външен вид. Всички ние, водещите на БНТ, които се появяваме на екран, преди това минаваме през нейния строг поглед. Така че ако ви харесва как съм облечена, то се дължи на нея. Но да се върнем пак към Фейсбук. Пишете ни там, публикувайте снимки, давайте ни идеи, сигнали и истории от вашето населено място за хора, за традиции, за места, които си струва да бъдат видяни, около които има интересни митове и легенди, които носят някакво послание, които ни променят със собствения си пример. Много няколко такива истории имаме днес и ще ви ги разкажем. Като следващата, например. Един човек от Русе организира и провежда безплатни часове по плуване за деца с двигателни увреждания. Илиян Русев превръща това в своя кауза след загубата на сина си. Можете да го намерите всеки ден край басейна на спортното училище в Русе, който децата ползват безвъзмездно. Вече шеста година треньорът по плуване Илиян Русев раздвижва деца с церебрална парализа и други увреждания. Първоначално се занимавал с тях само сутрин, сега графикът му е запълнен през целия ден. В момента при него на уроци ходят близо 60 деца. Към него непрекъснато се обръщат за помощ родители, защото занятията във водата дават изключителни резултати и много от децата започват да стъпват на краката си и прохождат. С пандемията започваме с по-малко деца, да може да има разстояние, нали, едното е тепло в един коридор, другото в другото. Средния коридор е свободен, нали, за да не седим друг децата. Нали. Всяко ново тема подобрение, което идва тук. Когато се направи нещо, което да бъде комплексно, свързано с доста специалисти, било то психолози, било то логопеди, кинезитерапевти и терапевти, които да работят във вода с тези деца, нещата са много по-добри. Заради коронавируса, в началото на годината заниманията по плуване за голяма част от децата са спрели принудително за 3-4 месеца и това неминуемо е оказало влияние върху тях. Това момче, където е във водата в момента, дръпна назад, като цяло пече, дано да ни затварят, когато има редовно посещение, нещата се получават. Когато се спре и самите деца дърпат назад.
Родителите на децата, които плуват в басейна на спортното училище, са създали своя общност и си помагат взаимно при различни ситуации. Казват, че ако трябва да заплащат по пазарни цени за уроци по плуване, всяко семейство трябва да отдели между 400 и 500 лева месечно. Подобно занимание най-добре влияе в водна среда. Значи обемът на движение съвсем различен. Движения, които не могат да се правят в нормалната рехабилитация, като във водата им е много по-лесно, обема на движение им е по-голям. Просто движението ми е по-плавно. Той преди изобщо не вървеше, сега във водата почна да върви и плува много добре и много обича да плува. Просто трябва самата държава да помисли за подпомагане и за създаване на рехабилитационен център, специално за водна рехабилитация. Илиян Русев всъщност продължава делото на своя син Александър, който е покосен съвсем млад от коварна болест. При да се разболее, младият мъж тренира в открит басейн група деца с церебрална парализа. След като го загубва в негова памет, бащата регистрира със свои приятели фондация Александър Русев. Различното при нея е, че там няма хора на заплата, а всички привлечени в каузата работят про боно, т.е. без пари. Голямата цел и мечта на хората, обединени около тази фондация, е в Русе да бъде построен водно-рехабилитационен център за деца с двигателни и ментални увреждания. В момента чакам решение, нали, от общината за парцел место, къде да почнем да изграждаме водно-рехабилитационен център, да направим проекта и да се започва. Докато това стане, треньорът Илиян Русев и част от родителите са ремонтирали сами и с собствени средства базата, която ползват. А всички вложени материали са подарени. Без пари, но от сърце. И още една среща с човек с кауза. В Международния ден на учителя се отправяме към Пловдив, за да ви представим една бизнес дама, която се отказва от ръководния си пост в София, за да преподава математика на деца от пловдивския квартал Столипиново. Роси Златева дълго години е търговски директор на голям завод и менеджер в финансова компания в София, докато един ден решава да промени живота си. Става част от програмата на фондация «Заедно в час» и записва магистратура в Пловдив, специално за да стане учител по математика. Така вече пета година тя преподава на деца в ромския квартал на града. Галена Паскова ни среща с нея. Здравейте! Намираме се в училище Пенчо Славейков в квартал Столипиново в Пловдив. Както стана ясно, в следващите минути ще ви представим една жена, която е предпочела учителската професия пред това да бъде доказала се успешна бизнес дама. Какво провокира нашия гост? Представям ви в следващите минути Роси Златева. Здравейте! Здравейте! Госпожо Златева, доказан успешен бизнесмен, директор на голям концерн. Защо предпочетохте тук да обучавате децата на математика? Беше 2015 година. В общественото пространство се говореше за проблеми в образованието и особено за децата, които говорят на език различен от българския. За тях се говореше, че те не знаят български, неграмотни си, не могат да пишат, не могат да смятат. И аз съм човек, който, освен да се възмущавам, искам да пренеса, да допринеса нещо. И тогава чух за програмата «Заедно в час». И взех решение за себе си. Исках да бъда част от промяната в образованието и избрах да работя в най-голямото училище в Столипиново. Здравейте, ученици! Приготвила съм ви една задачка, която е давана на националното външно оценяване тази година, юни месец. Аз съм убедена, че вие ще се справите. Много е важно да се осъществи контакта между учител и родител. Не само аз, всички колеги, ние се стремим към това. Много е важно децата да бъдат мотивирани да дойдат в училище. Родителите, аз поддържам тясна връзка с тях, хода по домовете. Много е важно учителя, особено класния ръководител и другите учители, да мотивират децата да говорят на български, дори и в междучасията. Не знам дали обърнахте внимание, но в моя час
учениците знаят добре български, защото още от пети клас аз говоря непрекъснато с тях на български език и ги извеждам извън училище. По музей, в центъра на града и там, за да могат те да отидат с мен. За тях това е много голяма награда. Условието е да говорят на български. Тъмният цвят е показан са мъжете. Колко мъже работят тук? Вдигане на ръка, кой ще каже? Кажи. 60. Добре, ти започваш, напиши. 60 срещу пота. Пота. Точно пота, нека да бъде. Под буквата. Така. Вашия клас, това са седми клас, да. Нали така? Решават задачи по математика. Да. Обикновено дисциплината математика е трудна за всички. Да. Как успявате да ги мотивирате? Справяха се добре. Когато правя часовете си, искам да им покажа как математиката ще им помогне в реалния живот. Когато не могат да смятат, винаги давам пример с пари. Така, това може би върши работа. Да. Тоест да съберат 30 плюс 20 ще им е проблем, но ако е колко? 30 лева плюс 20? 20 лева или примерно 30 лева без 25 стотинки, веднага могат да ми отговарят. Значи в парични знаци смятат добре. Оказва се, че госпожата по математика пише и романи. Кой поред да очакваме? Трети роман. Те са романтични, любовни и за времето, в което аз съм живяла първите два романа, а сега в момента за Столипиново пиша роман. Вие ме помолихте да ви попитам. Общо имало, казвате вие, да, между търговията и преподаването, че какво е общото? Както добрият търговец, трябва така да убеди клиента, че това, което му, продукта, който му продава, му е много необходим и той тогава ще го купи. Така добрият учител трябва да убеди своя ученик, че това, което, на това, което иска да го научи, му е необходимо. И аз всеки час убеждавам моите ученици, че без математика те просто не биха могли да живеят даже. Какво ще кажете на тези зрители в момента, които ще изразят огромно учудване от факта, че вие сте напуснали една, може би добре платена, може би по-лека, така психологически работа в София и сте дошли тук, за да молите всеки ден, примерно, родителите да пратят децата си на училище и да мотивирате самите деца да учат. Вярвам, че всеки от нас в даден момент от живота си трябва да допринесе за обществото, в което живеем. Да направи по нещо добро, да даде своя принос, за да може да вървим напред. Много ви благодаря. Желая ви успех. Поредния ви час сега ще започне. Представихме ви, довиждане. Представихме ви един успял, доказал се и като преподавател, вече представител на учителската професия, Росица Златева. Това беше нейната история накратко в България в 60 минути. Да, благодаря за тази история на Галена. Ценен начин на мислене в даден момент от живота си да преосмислиш нещата и да си дадеш сметка, че е време да допринесеш за благото, за общото благо и за благото на другите. Наистина ценен начин на мислене, който обаче струва ми се рядко се среща сред хората. Но все пак ги има. Това е обнадеждаващото. И сега към красотата, която може да излезе изпод човешките ръце. Изсъхнала топола Кревидинско училище се превърна в скулптура на светите братя Кирил и Методий. Това е единственият техен паметник в града. Историята ни показват Анжела Каменова и Станислав Калинов. Изсъхнало дърво край училище във Видин прия образите на светите братя Кирил и Методий. Идеята е на училищното ръководство, а изпълнението на скулптура Марин Варгалов. Повече от месец ви отне работата тук и вече приключвате. Какво ви предизвика да започнете? Ами аз, когато пристигнах тук и видях дървото в какво състояние, моментално трябваше да се откажа, защото наистина то беше много изсъхнало и много зле изглеждаше. Но пък от друга страна, като се позамислих, това беше едно ново и наистина голямо предизвикателство за мен. Така че просто така го почувствах. Трябваше да дойда и да махна лошото и да остава здравото дърво и да излезе това, което е сега в момента. В училището отдавна имали намерение да издигнат паметник на братята, създатели на българската азбука, но така и не успявали да го осъществят доскоро.
Когато станах директор на това училище юли месец 2018, видях, че има един проект за паметник на светите братя Кирил Методий, но проектът не беше осъществен, нямаше такъв паметник. След това поканих в моя кабинет скулптор, известен на Видин, той е бивш наш ученик. Той предложи сума от 110 000 лева, която нашето училище няма такъв бюджет да отпусне тази сума. И затова, като видяхме тази топола изсъхнала, искахме да й вдъхнем живот. И тя през цялото време е била тук и е очаквала нещо да се направи. Още когато започва работа, скулптурът привлече погледите на хората от квартала. Направо възхитена съм от изработката. Докато работил, Марин следвал и формите на дървото. На мен това ми харесва на дървото, защото аз никога, винаги когато има някакъв концепт разработен, как да изглежда, никога така не излиза накрая фигурата. И тук беше по същия начин. Сигурно 4 пъти се променяше визията на дървото, защото то е непредсказуемо. Трябваше по съвсем друг начин да изглежда. Те трябваше да бъдат двамата един до друг, по средата да държат книга. И това беше. А сега изглежда така както е. Образите на светите братя посрещат всеки ден учениците на влизане в училище. С това, което е направено тук, аз много се гордея, че уча в Свети Свети Кирил и Методий. Винаги като минавам от тук, тя ми топли с ръчицето. Всички много се радваме за красивата скулптура и трябва да си я пазим, защото това е символа на нашето училище Свети Свети Кирил и Методий. Скоро ще бъде преобразено и пространството наоколо. Тук с община Видин, нали, обещава, това е общинска собственост, обещава, че ще направим озеленяване, пейки за живущите в квартала и за всички гости на града, така че надявам се да бъде красиво. В училище Свети Свети Кирил и Методий във Видин се подготвят усилено по изобразително изкуство, хореография и музика. Преобразената и съхнала топола е пример, че изкуството прави светът около нас по-хубав. Прекъсваме за малко, но се връщаме в студиото на България в 60 минути, така че чакайте ни. Ето ни обратно в студиото. България в 60 минути продължава. Наближават есените дъждове. Даже мога да кажа, че вече настъпиха. И отново става актуална темата за състоянието на уличните шахти и канали. В Благоевград и околните села тече есенно почистване от опадали листа и други буклуци, което ще продължи до края на октомври. Слави Илиев ще ни покаже как става това. Здравейте от Благоевград. В областния център и в селата около него има над 3000 подобни шахти, в които се оттича водата. Два пъти в годината се почистват от шума и други буклуци през пролета и есента. Всъщност каква дейност извършва фирмата, която почиства тези шахти, ще разберем от Васил Бачев, управител на фирма Биострой. Здравейте! Започва истинското почистване есенно на шахтите, водоточните. Точно, да. Здравейте! Да, водосборните шахти или така наречените оттоци започват почистването. Даже ние сме започнали близо седмица, две по-рано. В момента тук присъствате точно на една от новите улици в Благоевград, която се изградиха. Така че това е регулярно. Както вие сами казахте, годината го правим обикновено два пъти и през останалото време, когато имаме сигнали от граждани за запушени оттоци. Казах, че са над 3500 шахти в града и околните села. Срещате ли затруднения при почистване на тези шахти? Да, шахти наистина са над 3000 и имаме доста затруднения. Примерно ще кажа един от примерите, че има граждани, които сами запушват оттоците пред техните къщи и домове по различни причини. Някой мирише, трети каза, че влиза вода в мазето, търси поводи за запушат. Това води веднага до натоварване на следващия отток, който е в продължение на улицата или на булеварда. Други проблеми имаме, които срещи на друго място, крадат решетките. Тъй като те са чугуни и старите решетки, се крадат. Последните тук две години в община Благоевград минахме на варианта да се изготвят самите решетки на отоците, да са от дървесно-каучукова смес. Те се произвеждат в България и са много, така бих казал, добри и ефикасни по проста причина, че не могат да се крадат. Тоест могат да се крадат, но не могат да се използват, ако бъдат откраднати. И се намали, над 90% намалихме кражбите поне на тези решетки.
Освен кражбата на решетки, другото препятствие, което трябва да преминат хората, които почистват улиците, паркиралите автомобили, това е може би един от най-големите проблеми, не само тук в Благоевград, предполагам и в цялата страна. Да, навсякъде в страната хората и колегите се оплакват точно от това, от многото паркирани автомобили и паркират върху оттоците, ние не можем да минем да ги почистиме. Когато миеме улиците, при започване пролета на миенето на града, също минаваме, почистваме оттоците. Идеята е, когато се мие, да водата да има къде се оттича. И там също паркираните автомобили пречат не само на почистване оттока, и на самото миене като действие. Ние сме на една от улиците, която през последните няколко седмици създаде доста проблеми с оттичането на водата. И тъй като наклона отива в един от хипермаркетите, на два пъти магазинът се пълнеше с вода. Наистина се намираме на улицата, която явно и съвпада името точно с водата, що се казва улица Марица, но ако идвате, когато вали дъжд, ще видите, че тя наистина става пълноводна като улица Марица, защото тук е ниска точка и се събират водите от горните квартали, Освобождение, района на поликлиниката, болницата, и оттам отива в района на ЖП гарата, където е голям паркинг. И вече там имаме проблем, който самия водосбор е голям и от оттоците, които са там, не могат да поемат многото вода. Само ще ви кажа, че примерно на 15 август тук беха паднали над 53 литра на квадратен метър вода, което е голямо количество за нас, ще е такива географски ширини. Благодаря ви, господин Бачев. Хората продължават да чистят шахтите. Тази дейност ще продължи до края на октомври. През пролета отново ще има почистване след снеговалежите и опесъчаването на улиците в Благоевград. И сега към Русе, по същата тема, Калчо Петков се включва на живо оттам. Здравей, Калчо, драго ми е да видя твоя светъл облик на екрана на БНТ 1. Здравей, Мариана! Преди малко разбрахме, че благоевградчани, така някои от тях, имат прогресивни идеи и сами запушват шахтите пред къщите си, за да не им мирише. Русенци отстъпват ли по тази изобретателност или напротив? Ние сме малко по-гъвкави и по-практични. Ние сме на булевард Христо Ботев. С какво е известен този булевард? Виждате огромният наклон, който има надолу, и там се събира много вода и буквално шахтите гърмят, и по-известен е този булевард като малката Венеция. Но, както се казва, ние не сме самодейци, ние демонстрираме какво се случва. Отново ще поканя моят нов асистент и сътрудник, както знаеш, старият вече го няма. Ето виж, Мариана, това е една шахта, все едно. Това тук е капака на шахтата и какво става, когато стане много водата? Започва едно голямо налягане, моля асистента ми да демонстрира как хвърчат шахтите. Видяхте ли, ще повторим още веднъж. При голямо налягане и водосточно старт и виждате как шахтите буквално хвърчат. Ще се опитам научно да го обясня това нещо, ще помоля моят асистент и сътрудник да ми даде тебешир. И ако, Мариана, налягането, което ние бележим с P, е равно на F върху S. Като F е силата на водата, а S е площа. Затова тези шахти хвърчат толкова много на високо. Но както се казва, аз съм си подготвил и друг събеседник. Това е уважаване от мен, господин Ахмед. Заповядайте, господин Ахмед. Човек практик с изключително много опит в отводняването и отпушването на шахтите. От колко години сте в този бизнес, господин Ахмед? От 15 години работя в фирмата. Няма да казвам име на фирма, че няма, нали? Няма да казвам, едно лошо чувство, да. И това е общен... От 15 години, какво намирате в тези шахти? Защо се запушват така, бе, господин Ахмак? Най-много се намират листа, кал и чакъл. Аз съм чувал, че някои се хвърлят и киселото зеле. Да. Киселото зеле, нали, си хвърлят, турши и кой, нали, каквито, нали, баклуци има, нали, ги изсипва, нали, в шахтите. Но най-вече от листа и портфели, нали, сме намирали, и накити сме намирали вътре, нали, в шахта. Злато? Да, бе. Сериозно? Да, бе. Тръгваме по шахтите с злато. Да, ама често ли се намира или е по-рядко? Не. Рядко, но, нали, се намира. Да кажем, нали, на милион, един път или два пъти. И как се го поделяте? Там вече тайничка е. Така, и господин Ахмед, когато падне дъжд ли ви викат или вие периодично почиствате тези шахти? Периодично, нали, си ги почистваме, нали, всеки ден, но при дъжд, нали, когато вали голям, изземи и отваряме, нали, капаците
за да може нали, водата нали, да върви. Как става самото почистване на шахта? Ние щяхме да покажем, обаче камиончето, което трябваше да дойде, попадна в задръстване, защото един от булеварите е затворен и човек е решил да пообиколи и закъснява, но вие така ще ни унагледите. Да. Отваряме шахтата. Да, отваряме я и с една голяма лопата нали, вадим там мръсотията и ги слагаме в чувалчета ни. И стои минава буса и ги товарим. След което... това, да, отивам и вземам камиона, дет, нали, за продухване и минаваме нали, с него. Тоест какво продухване? С вода, да. Тоест можем да кажем отново да погледнем тази формула, ако обичате научно да обясним. П е налягане, тоест това е флуида, сиреч водата. Да. Нали, която и... е, с каква сила е, с какво действие? Налягането е много голямо да. И като влезе нали, маркуча и си вари, и ако има нещо... Нали, тоест маркуча действа върху площа S. Да, да. И отпушваме канал. Да, отпушваме и продължаваме нали, вече. Има ли кандидати за тази работа? Ими, има, да. Ими, като намирате злато, как няма? Да. Е, не бе, той е... Много. Да, той е... Рядко. Добре, защо хората са толкова невъзпитани? Защо се изхвърлят там трошиите, зелето, строителни материали съм чувал? Ами защото нали, го мързнали да отиде нали, на варела, как нали, да се хвърля то, нали, течно и много мирише. И като го изхвърнали в контейнера и мирише. Да. И комшиите викат, уф, ти къде го хвърли, пък те нали, в шахтата най-хубаво. Водата нали, замина, и зелето нали остава и запушва той. Добре, тръбата. Ти хора пък ще правят толкова много зели, които не могат да изядат и най-накрая отиват и хвърлят. Ние ми... Приятни българите сме тъй. Правим и накрая на лекото такова и го хвърляме. Свикнали сме така. Разточителство. Да. Окалчило да не останат само зрителите с грешно впечатление. Ви го вадите? Ни го вадим нали, на ръка с... лопатите, а ако влезна вътре нали, в тръбата, маркуча вече нали, го... Той си го да. Ами, Мариана, предполагам, че успяхме така да унагледим технически, творчески и визуално по някакъв и, начин. И научно, нали, как става и научно унагледихте. На почистване на шахтите. Да, и научно, както се казва, все пак, господин Ахмед, вие сте водещ специалист в почистването. Благодаря ви. И аз ви благодаря за това участие. Надявам се скоро да се видим и до някоя шахта. С най-големо удоволствие. Мариана, това е от мен и от господин Ахмед. Шахта, но без кисело зеле от миналата година в нея, нали така? Да. Да не останат зрителите с грешно впечатление, защото засегнахте и така дълбоки теми от народопсихологията българска. Да не стане така, че господин Ахмед сякаш препоръчва да си изхвърляме киселото зеле, което ни е останало, било ни е в повече, в шахтите. Не. Господин Ахмед, да? Не трябва да хвърляме нищо в шахтите, нали? Да, разбира се, че не трябва да хвърляме. Защото да не стане някой да каже, ми хвърляйте зелето в шахтите. Не. Не, нали? Не, не трябва да се фърля. Всичко трябва в контейнера да се фърля. Виното направите ли? Не. Да не отидат джибрите, защото не. Някои джибри... Да. И джибри фърлят, виж, най-важното, нали, забравих да кажа. Да, и джибрите ги фърлят. Да бе, джибри после ядва от кисело зеле. Не знам, аз съм виждал фърлено, не знам. Да. Мариана, виждаш джибри, кисело зеле, трошия, всичко се намира в тия шахти, понякога и малко злато. Важното обаче, че имаме такива специалисти като господин Ахмед, които стават и лягат с тази формула калчо, която ти така идейно и творчески вдъхновено изписа долу на асфалта. На нас не ни е нужен нито камион, нито маркучи за продухване. На нас ни е достатъчна твоята поезия, която само при нея фантазията ни избухва с такива размери немислими. Благодаря ти за този заряд. Есента е време на изобилие. Още сега в момента се слага зелето, слага се джибрито, не мислиме за отпадъците вече. Традиционният празник на плодородието в Кюстендил започна с изобилие от плодове и зеленчуци. Да видим картина от там. А
Атрактивни, красиво аранжирани кътове, отрупани с вкусни есенни плодове и зеленчуци, подредиха местните читалища в празника на плодородието в Кюстендил. Културното събитие привлече много жители и гости от страната, които се потопиха в цветната празнична атмосфера. За първи път идваме и сме очаровани от българското плодородие и това, което представят самите производители. Това е най-красивия и най-пъстрия празник. За мен е такъв. Местните производители показаха плодородието на кюстендилския край с произведените от тях изумителни плодове и зеленчуци с внушителни размери. Ето имаме най-едър домат, който е почти килограм, 950 грама. Как се отглеждат толкова хубави зеленчуци и едри? С много грижи и много работа. Културното събитие е наследство от първия национален овощарски конкурс, провел се в Кюстендил през далечната 1896 година, казаха от Института по земеделие. Тази година в изложението специалистите от института показаха разнообразни сортове ябълки. Представям 130 сорта ябълки. Ние сме генбанка на България, една от генбанките на България при овощните видове. Имаме над 450 сорта ябълки, които съхраняваме в института и мисля, че над 1800 сорта образци от черешни. Това е най-вкусната ябълка? Това вече е до вкус. На вкус и на цвет, товариш нет, както казват. Мен лично ми харесва на вкус сорта Шарден. Тя е една жълто-зелена ябълка, много сочна. Част от участниците в изложението пък с фантазия и усет бяха превърнали плодовете и зеленчуците в истински произведения на изкуството. Впечатляващо бе и голямо пано, сътворено от сръчните ръце на деца от село Драговищица. Паното представлява Богородица с младенеца и плодородието, което не все пак майката, която ражда, и затова е символа на плодородието. Изработено е предимно с плодове и зеленчуци, това, което земята ражда, с боб, леща, шипки, ябълки, има ягоди, царевица. В някои от колоритните кътове можеха да се видят необичайни за тукашния край зеленчуци. Айсушката Каролина Рипър, която е включена в книгата за рекордите на Гинес като най-лютата чушка. В изложението не липсваха и традиционните стени изделия, сладка и турши. Производители показаха още различни плодови ракии, а най-хвалена беше ябълковата ракия заради аромата и вкусовите й качества. Ябълковата ракия е по-пивка от сливовата или гроздовата. Тя е по-пивка, но трябва да отлежи. А когато отлежи, вече става още по-пивка. Уискито не важи пред нашата ракия. На празника имаше и търговци, които предлагаха току-що набрани от градините плодове и зеленчуци на достъпни цени. Затова за кратко се образуваха и опашки от чакащи, които споделиха, че предпочитат да купуват предимно плодове и зеленчуци родно производство, защото са много вкусни. Преди всичко българското по този начин стимулираме и българската икономика. Малкият, дребният производител. Така е редно да бъде. Местни производители казаха, че тази година природата е била благосклонна към тях и се радват на богата реколта. И както му обичаят, част от произведеното домакините консервират за студените зимни месеци. Всичко почти сме сложили вече. Лютиници, троши и всичко. Поне аз съм сложила. Спазвате традицията. Разбира се. Не може в една селска къща да няма трошийка. В празника на плодородието имаше и кулинарна демонстрация. В нея беше показано как се прави домашна пърженица и вкусни мекици. В културния форум не бяха забравени и децата, за които бяха организирани арт-работилници. Забавно е, да. Забавляват се, рисуват, творят. Хубавото, че има празник да се радва децата. Пъстротата на есения празник се допълваше и от ръчно изработените произведения на занаичи, както и от богатата музикална програма с участието на местни народни певци и танцови състави. Чудна есента наистина, с цялата тази пъстрота, с многообразието от цветове, от плодове, от зеленчуци, с сладостта, с плодородието и с това, че се радваме на плодовете на своя труд, образно казано, през цялата година. Показваме ви различните точки от България,
различни пъстри парченца от нашата страна. Надяваме се и вие да бъдете така добри да ни подавате обратна връзка, защото много от репортажите и историите, които ви разказахме днес, айде ако не много, то част от тях са именно по ваши зрителски сигнали и идеи. Като старото дърво, например, което се превърна в чудна скулптура на светите братия Кирил и Методий. Така че пишете ни във Facebook, публикувайте снимки там, както и на имейл адреса ни. 60 минути bnt@gmail.com. Такива бяха нашите 60 минути от България. Бъдете с нас и утре и успешна седмица!